Здравейте, приятели зайцевъди! Искам да ви се похваля как ми се получи моя зайчарник. Ето това е с 4 отделения. Първото отделение, най-голямото, е за подрастващите зайчета. Тук ще се хранят за огояване. То е най-голямо, защото ще бъдат и най-много зайци. Тук мисля да гледам за около 10-15 малки зайчета, които ще бъдат огоявани. Това тук е хранилка от мрежа направена специално, за да могат да дърпат през нея фуража, който ще им бъде слаган. Отвътре няма нищо особено. Чакайте сега да ви покажа какво и как е отвътре. Това, което чувате, е моя обектив. Да не се плашите, отдолу е мрежа, за да могат като ходят до тоалет на всичко да пада отдолу. Но за сега тук в тази клетка няма още зайчета, но тук, ето тук, има зайка сива, която скоро ще роди. Тя е много спокойна, може да я пипнеме даже. Дали можем да я пипнеме? Да, тя е спокойна и добра. Тя яде тук фуражи всякакви, пие от това бурканче вода и по метода на Златухин направена хранилка, в която се съдържа грубия фураж. Затваряме и по този начин тук затваряме клетката. Тук имаме друга бяла калифорнийска, бяла новозеландска и тук имаме мъжки калифорнийски заек. Аз ще го покажа. От бяла новозеландска и от мъжки калифорнийски заек се получават зайци порода бял бисер. Така че тя също е бременна на нашата новозеландска и ще видим какви зайчета ще изкара. Всичките хранилки съм ги вързал тук, защото хапе го и си го фърля на гърба направо. Еми това е. Сега ще ви покажа пак отдалече зайчарник. Ако ви е харесал, направете си същия. Айде го покажа от тази страна. Ако ви е харесал, направете си същия. Ще останете доволни. Това отгоре си нося фураж с него. Чао, чао!